на площад Свети Петър в Рим е направен опит за убийството на папа Йоан Павел II. Тази вечер, след централната информационна емисия, Българската национална телевизия ще излъчи филма Йоан Павел II контраразследване за атентата. Този филм ще бъде показан за първи път в България. Съавтор на филма е френската журналистка Румяна Угърчинска. Филмът е заснет от канал Плюс след публикуването на нейната книга "Истината за атентата срещу Йоан Павел II". Тази сутрин гост в нашото студио Румяна Угърчинска. Добро утро. Добро утро. Добре дошли. 10 години ви отнема разследването и написването на тази книга. Кои са акцентите, които ще видим във филма? Да, наистина 10 години продължи това разследване, тъй като беше доста трудно да се съберат факти и да се намерят хората, които биха могли да кажат нещо, да дадат интервю, да засвидетелстват за това, което знаят, но беше също така трудно да се намерят документи, архиви и така нататък. Важното в този документален филм е, че наистина има интервюта, които никога не са били показвани и никога не са били снимани преди това за телевизия и за документален филм. Става дума за интервю на Орал Челик, съучастник, другар на Али Акча още от младините. Това за първи път се показва. Има и други много интересни интервюта, като интервюто на Мелвин Гудман, направено в Съединените щати. Става дума за бивш служител на ЦРУ, който е бил старши анализатор в Съветския департамент, така наречен, от 76-та до 85-та година. Човек, който може би е най-наясно с атентата, всичко, което се е спрягало около атентата и най-вече с най-голямата манипулация, която е замислила ЦРУ около този атентат. Става дума за българската следа. Всъщност, вие правите на пух и прах една версия, налагана и сраснала се и с нас самите през годините, 25 години, за българската следа. И основното, което се преобръща като схващане в този филм, доколкото разбирам и в разследването в книгата, е, че не изтока, а Западът и дори нещо доста по-стряскащо, НАТО, ЦРУ със свои тайни структури стои зад опита за ликвидиране. Не аз направих на пух и прах българската следа, а фактите. Фактите, историята, доказателствата. Те са най-важните. Аз само ги събрах, подредих и им дадох някакъв смисъл чрез книгата, която бе издадена в България, както и чрез този документален филм. Да кажем с няколко думи тази връзка, това интересно звено Stay Behind, за което е от изключителна важност, че твърдите и фактите, които се добирате, че са в основата на връзката с сивите вълци. Stay Behind е една тайна структура, един вид тайна армия, създадена още по времето на Студената война от НАТО, под шапката на НАТО. Звена на тази тайна структура, тази тайна армия е имало в повечето страни членки на НАТО. Те са били дълбоко засекретени и те са ползвали услугите на крайно десни организации, на членове на крайно десни организации, както в Италия, така и в Турция. В някои от държавите тези паралелни структури, много тайни, дълбоко законспирирани, са имали свой собствен живот и понякога те са служили за манипулация на различни лобита, среди в самите държави, за да се попречи, да кажем, в Италия левицата да вземе властта, да спечели изборите. Това е ставало в Италия чрез структурата Гладио, част от тази европейска натовска структура на Западна Европа, Stay Behind. Турският еквивалент на Гладио е контрагерила, която е съществувала в Турция и в която са били използвани услугите на сивите вълци. Как успяхте? Предполагам, че нашите зрители, докато гледат до вечера филма, ще си зададат доста въпроси и ще искат да ви попитат как успяхте да заснемете някои от интервютата. Примерно с Орал Челик. Как се добрахте? Самото интервю с Орал Челик е направено с скрита камера
и не се представихме като журналисти, тъй като той за интервю, за да даде интервю на журналисти, искаше 50 милиона, след това смъкна малко на 5 милиона. Повече не със скрита камера. Да, криза е все пак. Но нямаше, той не ни даде друг избор, освен да се представим като други, като студенти в случая. Аз бях студентка по съвременна история, която пишеше дипломна работа за Сорбоната. Така се представих пред него и така го заснехме със скрита камера, като естествено в документалния филм лицето му е скрито, тъй като сме снимали със скрита камера. Длъжни сме да го направим. Други кадри, които направихме със скрита камера, бяха последните кадри от Сергей Антонов. Това, доколкото знам, са последните кадри от тази жертва, изкупителна жертва на цялата афера около атентата. Последните кадри заснети, преди и той да почине 2007 година. Но по други причини снимахме със скрита камера. Той изпадаше в паника, когато виждаше журналисти или камера. След това за останалите интервюта понякога беше наложително с години да разговарям с някои хора, да ги убеждавам в начина, по който аз искам да направя това разследване. Много сензации се хвърляха и в ефира, и във вестниците по малко безразборен начин и самите съдии и следователи се бяха отдръпнали от медийното пространство. Например, съдията Росарио Приоре по принцип не дава интервюта за медии. Той даде едно от първите си интервюта по този въпрос за документалния филм и дори реши да дойде в България за представянето на книгата, което по себе си е постижение за него. Той не обича медиите. Много ще ми е интересно да видим до вечера филма, особено да видим в детайли как се подредени тези факти за връзката ЦРУ, Запада и, пак казвам, така наречената българска следа, която смятате за най-голямата фалшификация и манипулация толкова години. Много ви благодаря. Нека да поканим нашите зрители тази вечер след централната информационна емисия. Не пропускайте филма на Румяна Угърчинска, Йоан Павел II, контраразследване за атентата. Сега продължаваме с